Здравейте! На АЛЛАТРА ТВ излезе ново предаване, озаглавено Съзидателно общество. В него се говори за новия проект, който в момента върви по целия свят. Почти 180 страни са се включили в него и то е по изграждането на нов модел на общество. Препоръчвам ви да изгледате предаването, там доста простичко с примери се обяснява как ще изглежда новия модел, който в момента формираме ние. Ние хората, обикновените хора, които искаме да живеем по един по-добър начин. Смятам, че всички хора на планетата искат да живеят по-добре. Затова и платформата на АЛЛАТРА предоставя тази възможност. Допитва се до хората и ги пита простички въпроси. Как според тях трябва да изглежда обществото, в което всеки един човек ще бъде щастлив. Събират се всички мнения на хората и по този начин се обрисува модела на общество, в който наистина всички ще живеем достойно, всички ще бъдем равни, няма да има по-високи, по-ниски заплащания, няма да има йерархия, власт и така нататък. Запознайте се с предаването, посетете сайта allatraunites.com. Там може да прочетете повече за проекта и вземете участие. Как може да вземете участие? Много просто. Като просто споделите своето мнение със свои близки, със познати, да ги попитате как те искат да живеят, в какво общество, как биха изглеждали медицината, образованието в това общество. Въобще позитивни модели за общество. Споделят се позитивните примери, защото негативните всички ги виждаме в момента в обществото. Предстои наистина изграждане на нов модел и той ще бъде изключително позитивен. Но за целта трябва мнението и активното участие на всеки един. Благодаря ви за вниманието и дайте да се обединим около тази идея. Всички знаят лозунга „Обединението прави силата“. За мен обединението не е само физическо обединение, да се струпаме на едно място, да се хванем за ръце. Обединението може да бъде около идея. Защо тази идея да не бъде Съзидателното общество? И всеки от своето си място, където и да се намира, може просто да заяви намерението си, че иска да живее в Съзидателно общество, как го вижда и да сподели по-нататък идеята. Така тя ще се разпространи не само в дадената страна, но и по целия свят. Това е идеята на проекта Съзидателно общество. Хубав ден!